Здравейте на всички! Снимам от болница Вита, където днес ще ми направят ехография на млечни жлези, тъй като изследването ми е необходимо преди самата операция. Часът ми от 11, всеки момент трябва да влезна. И това е изследването, което се изиска от мен да го имам, и затова дойдох да го направя малко преди самата операция. Изследването премина успешно. Всъщност не съм и очаквала друго, тъй като аз съвсем скоро бях на преглед. Скоро, януари месец, бях в Токуда на такова изследване, тъй като съм фамилно обременена, тъй като моята баба е с рак на гърдата. И следователно правя такова изследване всяка година, и все пак реших да отида преди самата операция, за да ми е съвсем скорошно изследването, за да съм спокойна и да знам, че всичко е наред. Всъщност доктор Джолова в болница Вита ме прегледа, каза, че абсолютно всичко е наред, че няма масни тъкани, че по-голямата част от гърдите са жлези и че имам жлези в изобилие, че всичко е наред и че наистина ще чувствам това, което съм чувствала преди имплантите, т.е. че чувствителността на гърдите ще бъде такава, каквато е била и преди. Нещо, което мен ме устройва напълно, защото, честно казано, имах притеснение от това дали няма да са по-чувствителни, да имам някакви така неприятни усещания, като ми се докосват до дрехи или така нататък, по-специфични материи. Но каза, че всичко ще бъде наред. Другото, което ме попита, дали няма да са ми големи тези 400 кубика, но всъщност аз се доверих изцяло на доктор Кънев и силно се надявам наистина да не съм като някаква крава с млекоцентрали, а да ми седат много добре на тялото, и стискайте ми палци наистина да е така. Вече се намираме в болницата. Ето така изглежда моята стая. И тук са ми оставили такава нощничка с чехлички. Това е моето легло. Говоря малко по-тихо, защото все пак се намирам в болница и не искам да ме слушат. Ето така, това представлява стаята. Болнични легла, 4 на брой са. Тук ще има още едно момиче с мен, доколкото разбрах. Което е готино, защото пък ще си правим компания. Това е туалетната. Съвсем нормално изглежда и приятно. Тук си има и мини боксче, по-скоро мивка с шкафове. Кухня, силно казвам, няма котлони. И мъжа ми е с мен, естествено. Поне докато ме приемат в операционната, ще седи тук. Сега си обличам пижамката и чакам доктор Кънев да дойде да ми каже какво следва от тук нататък. Здравейте на всички! Вече съм си вкъщи. Операцията мина успешно. Истината е, че веднага след операцията ми беше много трудно да заснемам видео. Наистина се чувствах зле, силно казано, но не можех да си местя ръцете, за да хвана телефона да се снимам. Не ми беше удобно, трудно ми беше да говоря, защото този ластик много ме стиска и веднага след операцията изобщо не можех да говоря, не можех да си поема въздух. То не, че сега повече ми е по-добре, но една идея диша малко повече. Стигнахме до там, че мъжа ми ме докара в болницата, показах ви стаята и всъщност изчаках момичето преди мен да излезе от операция. След като излезна момичето от операция, тя беше в моята стая, бяхме две. В една стая, както ви казах и малко по-рано.
Дойде доктор Кънев, направи ми снимки, разчертаме кое как ще бъде и след това слезнахме веднага към операционната. Влезнах в операционната, сложиха ми абокат, веднага съм заспала и след операцията действително за мен беше малко стресиращо, защото наистина не очаквах, че няма да мога да си местя ръцете. Сега съм доста по-добре, както виждате си местя ръцете, но не можех да си местя изобщо ръцете, не можех да дишам, не можех да говоря. Общо взето нищо не можех да правя и беше много стресиращо, но се чувствах добре. Истината е, че се чувствах добре, нямаше кой знае каква болка. Ние постоянно и двете бяхме на обезболяващи тогава, но обезболяваха ни постоянно. Помагаха ни със ставането. Изобщо не можеш да се изправиш. Аз и до ден днешен така имам доста големи затруднения. Може да ми помага със ставането. Другият проблем при мен е подуването на стомаха. Аз съм със зверски подут стомах. Даже сега след няколко дни ще ми махат конците и ще говоря с доктор Кънев да видим дали е нормално или има някакъв проблем, защото съм като бременна наистина с огромен корем и ми е адски тежък, твърд и много ме боли. Предполагам, че е някаква реакция след операцията. Но иначе като болка, това, което мога да кажа е наистина много силна мускулна треска. Все едно наистина ти е минал през горната част на тялото ти, но не е нещо, кой знае какво. Аз съм човек с много висок праг на болка, пак казвам. Единственото проблем при мен е, че аз съм много дейна и когато не мога сама да се справям с някакви елементарни неща от сорта на това да си дигам гащите, е много кофти. Но пак казвам, мъжа ми е до мен и през цялото време ме гледа ме и в момента. В болницата вечерта ни дадоха вечеря, донесоха ни супа с пълнозърнести филийки, крем супа, но аз не я ядох нея. Мъжа ми донесе пилешко филе с зеленчуци на скара. Тях си ги хапнах, той ми даваше, защото нямах шанс да ям сама. След което си отиде, сложиха ни антибиотик. На следващата сутрин отново ни сложиха антибиотик и ми изписаха. Прибрах се вкъщи. Спането как преминава с няколко възглавници отзад, само по гръб, леко по-изправен. Изписаха ми за вкъщи антибиотик, който да пия 7 дни, пробиотик и 3 вида обезболяващи. Сега ще ви покажа и антибиотика. Това е антибиотика, Аксеф, за 7 дни го пия. Пробиотика, ето този пробиотик. Това, което са ми изписали, това съм си купила, нищо че аз ползвам друг пробиотик, който вече съм ви показвала. Това е първото обезболяващо, ако имаш леки болки. Не съм го пила все още. Това е второто обезболяващо, Олин за средни болки. И това е паратрамол преди лягане за една идея по силни болки и с лек преспивателен ефект. Истината е, че аз пия само това вечер. През деня не взимам изобщо обезболяващи, защото се чувствам добре. Малко по-трудно ми е дишането и единственият проблем при мен е, че имам много силно подуване на стомаха. Наистина, това е, което мога да ви кажа. Не е страшна операцията, изключително бързо всичко се случи при мен. Болката не е кой знае каква, търпима е. Ето, може да видите горе-долу и резултата, като разбира се, ще се вижда резултата след няколко месеца. Напълно, но аз ви се показвам сега след оперативния сутиен и с колана. Веднага след няколко дни след операция, горе-долу да придобиете представа как изглеждат нещата. Наистина този колан е толкова стегнат, че направо не мога да дишам. Но съм си с него. Днеска е 10 август. На 7 ме изписаха сутринта. Пък в четвъртък ще ми сменят конците. Четвъртък е 14 август, мисля.
ще ми махат конците, не ще ми ги сменят, ще ми ги махат и ще видим нещата как са. Тогава за първи път ще си видя реално и гърдите. До сега не съм си сваляла сутиена, тъй като не мога да ги мокря, не мога да се къпя, нали, нищо не мога да правя. Така че и аз нямам търпение да си ги видя. Но истината е, че премина съвсем нормално. Мога да кажа тук, че съм изключително доволна от болница Вита, от целия екип, от доктор Кънев, от абсолютно всички, наистина, които се грижаха за нас, сестри, анестезиолог, абсолютно всички бяха безкрайно мили и много готини. Абсолютно винаги са ни давали това, което искаме, обезболяване, помагат ни да ставаме. Имахме сутринта закуска в деня, в който ни изписваха, така че съм безкрайно... Не съм закусвала, но по принцип го казвам, за да знаете. Съм безкрайно доволна от болницата и мисля, че направих правилният избор. Към момента това, което виждам, страшно много ми харесва, не мога да скрия. Много си ги харесвам. Знам, че след няколко месеца ще изглеждат по малко по-различен начин и ще бъдат още по-хубави, но действително това, което исках, да бъдат малко по-повдигнати и така доста по-обемни, е точно това, което и исках да видя и си представях. Даже са по-хубави от това, което съм си представяла, но все пак нямам търпение да ги видя така и без сутиена. Какво друго мога да кажа? Не се сещам. Ако имате някакви въпроси, може да ме попитате в коментар. За цена специално не съм коментирала, защото всеки пациент отива с различна визия, с различни гърди, различни импланти се избират, така че за цена не мога да конкретизирам и да кажа, защото наистина няма да съм ви полезна. Просто най-добрият вариант е да направите консултация с доктор Кънев и според това, което на вас ви харесва и ви устройва, той ще ви каже съответно и цената. Мога да кажа, че съм безкрайно впечатлена от него, наистина много добър специалист, много добре се грижи за мен. И сега ще снимам следващия път, след като махнат самите конци, да видим дали всичко е наред и продължаваме напред. Днес е кой ден след операцията? 4-ти или 5-ти ден след операцията. Аз се чувствам добре. Вече мога да си пускам водата в тоалетната, мога да си стигам гащите, мога да се храня самостоятелно, така че вече се чувствам малко по-добре. Трудно ми е дишането, имам стягане и проблема, който е при мен, е подуването в стомаха. Това е реално, не е страшно, така че всичко е наред.